Инцидентът става около 13.30 в сряда. 32-годишният шофьор удря младежа и кола спряла, за да слязат пътниците. Жена ми каза, че точно по същото време е минавала тук отдолу под подлеза, точно в момента, в който е избягал този, съответно. Еми, видяла е, че лежи човека и има кръв, има стъкла и жените викат бърза помощ. Че тук се е ударил фактически точно тук и това стъкло се е счупило. Вероятно се е ударил точно тук, не знам. Има ли тук отбелезение? Тук вероятно го е ударил. Водачът бяга от местопрестъплението и дори сваля номерата на колата си. По-късно е заловен от полицията в района на стадион Варна. Полевият тест показал 3 вида наркотик в кръвта му, а шофьорската му книжка била невалидна. Живеещите в района са потресени от случилото се. Знам ги как карат. Изобщо ние скорост, ние правили на червено минават, направо ужас. Градските условия много често се кара с превишена скорост. Колкото и да не е правилно, но се случва. Пътни експерти коментират, че все по-често млади шофьори си позволяват да карат без книжка и без застраховка. Говорим вече много години, че това, за да се реши този проблем, трябва да има воля на държавата. Без държавната воля нищо няма да се случи. Но явно това, поне го говорим от 10 години, за повече коли, за повече полицаи, за повече тестове, бърза събираемост на глобите, евентуално при по-тежки наказания да се изтърпяват, да няма недосегаеми, но за съжаление нещата не се случват. Пострадалият младеж е с комоцио, но без опасност за живота. Изписан е за домашно лечение.